Кажи ми този не е много подготвен, но... Добре, има мартенички. Обаче... Баба Марта, няма да се сърди, има си. Обаче се подиграваш с мене. Не, аз не се подигравах с нея. Казах ти да внимаваш! Как може сте такива порки? Ти знаеш ли какво стана с едно момиче, което се подиграваше с мен? Като се завихри, като се ядоса Капчето пили си? и я замразих. Вземи научи какво трябва да направиш, за да се чувствам щастлива, за да се усмихна, пък да дойде слънцето, пък да зарадвам децата. Баба Марта бързала, мартенички вързала. Морави зелени, бели и червени. Първо на гората да лисят листата и да дойдат всичките щъркелите, птичките. Първен певец, Косър хубавец. после на градините. Да цъфтят георгините. И латинки алени. И божури шарени. Ябълки разред, круши да жълтеят. А пак на дечицата вързана ръчицата. Мартенички чудни с ресни червени. Да са ранобудни, да растат засмени. Честита Баба Марта на всички русенци от Сдружение Еквилибрум и комплекса за социални услуги за деца и семейства в Русе. Намираме се на нашия традиционен мартенски благотворителен базар без аналог, на който можете да намерите ръчно изработени мартенички. Средствата, които набираме, ще бъдат предназначени за кампания, която планираме и предстои тази година, която се нарича "Да възпитаваш без да нараняваш" и ще бъде насочена към работа с семейства, родители на деца в детските градини и училищата. Бъдете живи и здрави! Много усмихнати и засмени!